Добър ден на всички. Искам да кажа добре дошъл на министъра на образованието господин Вълчев, да му благодаря за неговото участие в тази важна за нас дискусия, която е провокирана от многократните ни срещи с бизнеса, с младите хора от Стара Загора, от Заралаб. Предполагам, че те също са тук в залата и ще вземат отношение по проблемите. Здравейте! Разбира се, Тракийския университет, от който очакваме да се вземат конкретни действия в определена посока, защото виждате, че времената се променят, променят се изискванията и на бизнеса, променя се, разбира се, и обстановката, в която живеем. Така че многократно сте споделяли с нас липсата на достатъчно кадри и перспективата пред Стара Загора, която трябва да бъде с повече инженери, с повече технически специалности, с IT сектора, в който бихме могли да се развиваме. И за това ние бихме искали да направим като град именно тази връзка между бизнеса, образованието, между обучението на младите хора и тяхната реализация и да направим така, че да задържаме повече от младите хора в града си, посредством давайки им по-добра перспектива и по-добро бъдеще. Така че това е основната тема на срещата. Смятам, че всички институции, от които това зависи, са тук. Искам да благодаря на всички, които ще вземете участие. Темата е много важна и това е един път, който заедно трябва да начертаем пред града за следващите години, да направим така, че да привличаме повече инвеститори и те да са инвеститори не с ниско заплащане, с голям като брой наети лица, а да бъдат действително сериозни фирми, които да произвеждат продукт с висока добавена стойност и които да дават и по-високо заплащане, за да може съответно да задържаме и младите хора тук. Само като статистика ще ви кажа, че област Стара Загора е в тройката в момента по заплати. Община, като община ние сме в сред първите 20, излезе на преди няколко дни на НЕСИ и статистиката, но това не трябва да ни задоволява. Ние трябва да търсим именно това, което коментирахме. По-високо заплащане за младите хора, по-добра реализация и най-вече тези сектори, които споменах, защото бизнесът в Стара Загора е такъв. Ще вземат отношение и АРИР, разбира се. Благодаря им, че са тук, областния управител. Фирмите, които работят в тези сектори, и те ще могат също да така да споделят своето становище. Разбира се, Тракийския университет, се надявам, че също ще дадат своето виждане за развитието на университета през следващите години и как да направим така, че той да дава перспектива на повече млади хора и ние да ги привличаме към Стара Загора да идват тук, да остават, да се реализират. А сега ще дам думата на министър Вълчев с благодарност, че той подкрепя всичко това, което вече казах и към което сме се устремили заедно. Благодаря. Благодаря, здравейте от мен. Това е поредната среща, която присъствам, която темата е взаимодействие на всички институции по отношение на осигуряването на подготвени специалисти за местната икономика. Поздравления за тази инициативност, това партньорство, което имате тук на ниво община и на ниво област. Ние сме изправени, ако последните 25-30 години недостига беше на високодоходни работни места и невъзможност да задържим специалисти в страната или в регионите, то през следващите 15 години рязко ще се обърнат нещата, също те вече са се обърнали.
недостига ще бъде на специалисти. Всички сфери, всички системи, хората, младите хора, които ще навлизат на пазара на труда, ще бъдат в най-добрия случай 2/3 от тези, които ще излизат. Процесите на вътрешна миграция към големите градове ще свършат. В малко или много този потенциал е изчерпан. Ние какво трябва да направим като образователна система, какво трябва да направим с общи усилия, трябва да направим така, че да осигурим специалисти за тези индустрии, за тези сектори, където ще има най-голяма загуба на добавена стоеност. Това е, говоря, в хоризонт 10-15 години. Хоризонт след 15 години нещата ще изглеждат много по-различно. Нетната външна миграция, ако запазим положителното икономическо развитие, вероятно до 10 години ще бъде преодоляна. И в момента имаме намаление на нетната външна миграция, имаме намаление на хората, които напускат, но все още имаме повече хора, които излизат от страната, от тези, които се връщат. Може би като достигнем 60-65% доходи по паритет на покупателната способност, ние ще стигнем тази точка, при която един млад човек си казва по-добре да живее тук с по-малко доходи при родната социална среда, отколкото да отида друг. Защото все пак тук има условия за пълноценен живот, вероятно 10-15 години ще се балансира и възрастовата структура и част от професии ще започнат да се заместват от машини. Само шофьорите си представете да се заместят от машини, каква голяма професионална група са. Скоро бях в една професионална гимназия по селско стопанство, говорихме си за комбайнерите, че те няма да бъдат вече шофьори на комбайни, а ще бъдат хора, които ще настройват комбайн. Всъщност това ще се случи в период след 15 години. Най-вероятно 15 години казвам, голяма част от професиите ще започнат да се заместват от машини, базирани на изкуствен интелект или ще изискват задълбочено взаимодействие с машини. Много повече, отколкото сега. Тези трансформации всички ги очакваме, но те ще ни изненадат. Преди 20 години знаехме, че световната мрежа ще ни промени живота. Казвам 20 години, защото аз точно тогава създадах първата електронна поща. Още бях студент, лепях марки с плюнча ги, след това ги лепях. Тогава това беше основният метод на комуникация, но за 20 години виждаме, че световната мрежа ни промени живота по същия начин и изкуственият интелект. Ние трябва да сме готови, защото нашата отговорност е да мислим в хоризонт, по-дълъг хоризонт и отговорността на институциите, особено пък на образователна система, която подготвя деца, които ще бъдат на пазара на труда и през 2060 година. Това ние не може да го направим сами, заедно трябва да го направим. Краткосрочен период, това, което правим това не е краткосрочен период, до 10-15 години, преструктурираме приема в гимназиалното образование. Виждате, че увеличаваме приема за професионалното образование, то професионалното техническо образование, въобще профилите и професиите, свързани с математиката, техниката, природните науки, там имаме най-голям проблем. Най-голям проблем имаме да обезпечим и техническите професионални направления с темата на висшето образование. Въобще тези, които изискват математика, отиват кандидат студенти и питат къде ни се учи математика. Общо взето това е проблема в момента. Имаме прекалено много желаещи за психология, плащат се да учат психология, но не отиват да запишат инженерна специалност, въпреки че им даваме втора, пък сега и трета стипендия ще даваме. Освен че е безплатно обучението, втора и трета стипендия. Това си говорихме с областния управител, колко язовира има в областта. Като цяло в страната има 4000 язовира, единици учат за хидроинженери в Университета по архитектура, строителство и геодезия. С висшите училища водим разговор, но факт е, че не сме достатъчно реактивни на промените във външната среда. Ако с темата на училищно образование въвеждаме компетентностен подход, опитаме се да вплетем така наречените приносими компетентности, с които и дигиталните компетентности във всички дисциплини, въведохме предмета компютърно моделиране в трети клас, все с цел да отговорим на тези дългосрочни предизвикателства. Професионалното образование променяме всички програми. То в системата на висшето образование имаме регламентиран един крайно затворен модел на академична автономия, който в началото на 90-те години е имал за цел да предпази висшите училища от лошата държава, сега обаче се превръща в пречка. Голяма част от висшите училища живеят в затвореност, самодостатъчност и
недостатъчна реактивност на промените във външната среда. Водим го този разговор, дори сме предложили за обществено обсъждане закон за изменение и допълнение на закона за висшето образование, защото и ние сме виновни, ние им казваме, вие сте автономни, правете си каквото си искате, те пък си правят това, което им на тях им харесва, но не и това, което води до максимизиране на колективния ни интерес. Колективният ни интерес е да се развиваме всички по-добре, да бъдем по-свързани. Висшите училища трябва да бъдат по-свързани с местния бизнес, трябва да бъдат по-свързани с други висши училища. Говорим за създаване на европейско образователно пространство, европейски университетски мрежи. Нашите висши училища ще бъдат разпознаваеми в европейски мащаб, ако се свържат в европейски университетски мрежи, и това го говорим с тях. Ще бъдат разпознаваеми, ако инвестират млади преподаватели, ако са по-партниращи с бизнес. Стара Загора е един от големите градове с най-голям потенциал, с запазени човешки ресурси до голяма степен, и това, което трябва да се направи тук, е да се привлекат, да се заложи на тези индустрии, които са с най-висока добавена стойност и с най-голям потенциал за развитие. Миналата година открихме в Бургас професионална гимназия по програмиране и информационни технологии. Премиера каза, че трябва да открием навсякъде такава. Това, което ние си говорихме, няма да открием сигурно всички градове, но ще стъпим на училища, които имат потенциал. Примерно математическите гимназии. Събрахме ги математическите гимназии и се разбрахме, че не само, че няма да намаляваме приема, ами ще стимулираме, ако залагат по-голяма степен на информационните технологии. Да, ама те информационни технологии трябва да бъдат... Те са хоризонтални. Дигиталните умения са хоризонтални. Те са свързващи, трябва да бъдат всяко едно училище, всеки един предмет. Това, което ви казах за комбайни, в същия начин трябва да бъдат и във ветеринарната гимназия, трябва да бъдат и в Тракийския университет, в ветеринарната медицина и във всички. Така че ни... Но за да се случи това нещо, тук трябва да има инициативата на местната власт, трябва да има много силното участие на Тракийския университет. В първоначалния етап Тракийския университет има акредитирани професионални направления в областта на инженерните науки, но със сигурност трябва да създаде и катедра в областта на информационните технологии. И съответно на базата на тази катедра да акредитира и професионално направление. Ние самите с тях сме оговорили, ще правим промени в класификатора, защото в момента класификатора на професионалните направления е такъв, че имаме 52 професионални направления и те често работят за себе си, не са достатъчно свързани и ни повече трябва да ги свързваме. Това, което ви казвам, че едно с друго трябва да бъдат много по-взаимодействащи информационни технологии, трябва с ветеринарната медицина да бъдат в ини учебни програми. Аз каквото мога ще ви съдействам, опитах се да ви кажа виждането от наша гледна точка. Ключово е взаимодействието на всички заинтересовани страни и всички участници. Тук има традиционно добра образователна система, която също трябва да се използва. Ако ми кажа, че на времето е имало колебания дали технически университет да се създаде тук или в Габрово, в крайна сметка е взето решение, не знам дали е верно, да се създаде в Габрово, тук да се заложи на аграрните, педагогическите професионални направления, но това не означава, че не може тук да се развие професионално направление. Важното е да се намерят специалисти, единица специалистите. Има много хора, които са излезли от Стара Загора, но със сигурност биха работили за града. За града. По същия начин и в България. Миналата година по време на българско председателство наградихме един български професор и от най-добрите в Европа, работещ в областта на изкуствения интелект. Това си говорихме с него, той работи в Швейцария. Че трябва да направим екип, който да работи в България. Той се съгласи, работим, но това не трябва да го правим ние. Институциите не можем да го направим. Нито министерство, нито общината. Трябва да го правят висшите училища и научните организации в най-голяма степен. И бизнеса. Защото така се създават стартъпите. Така се мултиплицира добавена стойност. В един момент, ако успеете тук да направите
тези екипи от хора, мултипликацията ще бъде много голяма. Концентрацията на добавена стойност, на доходи ще зависи от това дали ще има тук екип от 10, 20 или 50 души, които да мултиплицират инициативи, мултиплицират проекти, да привлекат други хора, да обединят други хора около себе си. Гимназиалното образование има на какво да се стъпи. Може, разбира се, винаги да се говори за ново училище, но има училища, на които може да се стъпи. И математическата гимназия, и професионални гимназии. Така че, може би, по-важното е, в случая най-важното е, какво ще каже Тракийския университет, ще има ли активното участие от негова страна. И аз ви благодаря. А сега предлагам да минем към свободна дискусия. Както вече казах, тук са представители на бизнеса, на РИР. Zara Labs са тук. Между другото, участвах преди няколко седмици в Webit. Бяхме заедно с Петко и с неговите колеги от Zara Labs. Получи се много добра дискусия. Хубаво е, че имаме млади хора, които работят в IT сектора в Стара Загора, макар и да не са толкова много, защото разберете, че това е една много, много важна стъпка към развитието на потенциала в тази сфера, да имаме млади хора, върху които да стъпим. Аз смятам, че те са така достатъчно напреднали, може да доразвият с допълнителна помощ, но, както и министъра каза, времената са различни, технологиите се променят постоянно и IT сектор ни заобикаля навсякъде. Дори в земеделието вече се променят много нещата и всичко се контролира дистанционно. Така че имаме необходимост от промяна и в учебните програми, в кадрите, които създаваме. Така че ще очаквам да вземете активно идейно участие в тази дискусия. И накрая е важно, както и министъра каза, всичко зависи от нас, в крайна сметка, в Стара Загора, какво ще направим. Общината, бизнеса, институциите, Тракийски университет. Това са нивата, на които трябва да дадем предложенията и да задвижим процесите, за да може да се случи всичко това и да дадем перспектива на младите хора следващите 20 години поне. Да, заповядайте. Благодаря. Румяна Грозева, Агенция за регионално развитие. Аз благодаря за тази дискусия и възможността да обсъдим в по-широк формат на къде върви града, общността, региона. Благодаря на министър Вълчев и на господин Тодоров, че така акцентират върху информационните технологии и тяхното широко приложение във всяка една сфера от живота ни вече. В това отношение мисля, че Стара Загора може да се похвали, нека да кажем така, че е предприела стъпки точно в тази посока, тъй като имаме доста добри отношения с технологичния институт в Карлсруе, точно с инженерни екипи. Професор Овчарова е един от водещите в световен мащаб учени в сферата на изкуствения интелект, на информационния менеджмент. Това, което правим като инициатива в момента, може би господин Тодоров е успял да ви запознае, министър Вълчев, е лаборатория за многостенна, имерсивна виртуална реалност. Нещо, което е съвсем ново като идея въобще извън София, защото тези две, които съществуват в София, те де-факто са затворени за достъп от външни участници, освен университета и Техпарк София до някъде. Идеята да тръгнем към тази лаборатория е именно да въведем този метод на учене и в образованието. Средно и висше, вие сам казахте за ветеринарната медицина, аз лично в Карлсруе можах да видя приложението и в хуманната медицина, и в инженерните науки, и в архитектурата, и в превенцията на бедствия в градска среда. Така че първата стъпка от наша страна е направена, имаме подкрепата на Карлсруе, дори но това вече е Тракийски университет, ще го кажат, обмисляме съвместни учебни програми, които да стартират, защото ни е ясно, че стъпките трябва да са изпреварващи, за да се заявим, да се позиционираме наистина като място и като град, в който образованието наистина е стойностно и носи добавена стойност. Това обаче, което няма да ни достигне на първо време, е финансирането на този модел на образование, защото виртуалната реалност е нещо доста скъпо като инвестиция, макар че носи много възможности. В това отношение, моето предложение, моят въпрос е
Защото чисто технически е възможно. Въпросът е дали управляващия орган на оперативна програма наука и образование за интелигентен растеж би подкрепил едно финансиране съвсем целево за въвеждане на виртуалната реалност като част от практическото обучение в средните училища и в Тракийския университет. Смисъл, това могат да бъдат и така и професионалната гимназия по механотехника, и по електротехника, и професионалната гимназия по архитектура и строителство, и професионалната гимназия по ветеринарна медицина, въобще е всяка една. Включително хуманитарните гимназии също имат място за обучение там. Самия начин на преподаване става различен. Друг е въпросът, че в Германия това вече се прави в началното образование, начинът на преподаване. И съответно за Тракийския университет и двата медицински факултета, както и техническия в Ямбол, също имат своето място за такива образователни занятия в лабораторията. Благодаря. Благодаря ви. Друг, който иска да вземе отношение сега? Заповядайте. Привет, чуваме ли се? Здравейте, аз се казвам Петко и съм основателя на ZaroUp. Подкрепям всичко, което каза госпожа Грозева, но по-скоро искам да насоча темата към Тракийския университет. За мен тя е топ новината и топ темата на днешната дискусия. Моето лично мнение е, че трябва всъщност да се фокусираме по-скоро дългосрочно къде искаме да стигнем и да поработим основно върху това да създадем цялостна визия на нашия град и без значение тази следваща или следващите 5 години, къде искаме да видим града ни след 15 години, 20 години, какво искаме цялостно да постигнем. Те хора, като се върнат тук и като започнат да работят в тези технологични, високотехнологични компании, как тяхната дейност всъщност ще спомогне за цялостното развитие на нашия град. Това, разбира се, изисква не просто да се заселят едни компании в града ни, които дават големи заплати, а трябва да са така селектирани, че те да могат да взаимодействат помежду си. Какви са първите стъпки, които трябва да предприемем? Разбира се, Тракийския университет е единствения в нашата област и това е мястото, което действително може да обучи количество кадри, но има ли всъщност капацитет нашия университет да направи това нещо? Има ли нужните технически хора, които да предадат своите знания на потенциалните работници? И ако няма, разбира се, нека да помислим в посока откъде да ги намерим. Разбира се, в Стара Загора има доста организации. Не смятате ли, че всъщност трябва да започнем оттам да намерим нашите допирни точки, къде всъщност се прекрият нашите общи виждания и да се фокусираме именно върху тях. Тракийския университет основно се развива в медицината. Там, разбира се, технологиите намерят голямо приложение. Все по-популярно става 3D и биопринтирането. Това е една технология, която така сравнително лесно може да намери приложение в нашия университет. И разбира се, да засегнем темата за стартиращите предприятия. Имаме ли среда за развитие на стартиращите предприятия и тези хора, които ние искаме да се заселим, ние всъщност какви условия им предоставяме те да създадат своето стартиращо предприятие и да го развият в рамките на 5-10 години в нашата област. Има и други теми, разбира се, които бих искал да обсъдим, но все пак да насочим вниманието към Тракийския университет. Благодаря ви. Заповядайте за изказване. Може би бизнеса, кой би искал да вземе отношение. Заповядайте, господин Вършин. Понеже изказванията бяха насочени в голямата част към Тракийския университет, уважаеми господин министър, аз ще започна с това, че ръководството на университета и аз лично като ректор подкрепяме промените, които се предвиждат в Закона за висше образование, който е публикуван вече за публично обсъждане. Тук съм категоричен и съм взел участие, разбира се, в съвета на ректорите. На тази база и вече включените някои каузи преди
за връзките на висшето образование с бизнеса. Аз тук бих поставил въпроса, така като увод, бих поставил въпроса така. Верига от средно образование, висше образование, бизнес. Тоест, между средното образование и висшето образование, аз смятам, че бизнеса има своето място и вие неколкократно говорите за професионалното ориентиране на училищата. Защото моето впечатление е това, че нашите кандидат-студенти по съответните направления не идват от професионалните гимназии. За най-голямо съжаление го казвам и вие вече го казахте. Не говоря само за математика, физика, химия и така нататък. Аз вече говоря за отлив на кандидат-студенти в областта на аграрния сектор. Що се касае до ветераната медицина, която казахте вие, ние тук сме абсолютно напълно спокойни. Само при две седмици приключи визията си Европейската комисия по ветераномедицинско образование, така че очаквам ноември месец да ни бъде дадена отново европейска акредитация. Използвам случай да благодаря на господин кмета, на заместник кметовете, виждам тук господин Калуянов, за помощта, която ни оказаха предварително и подготовката, разбира се, за тази акредитация. Тракийският университет в момента обучава по 33 специалности, почти всички направления на висшето образование. И аз смятам, че ние нямаме проблем с визията си за настоящето, визията и за бъдещето в областта на тези 33 специалности, независимо от това, дали ще се дава втора, трета стипендия, дали ще има такси, няма да има такси и така нататък. Предизвикателството пред Тракийския университет, както и преди мен го казаха, както и вие го казахте, господин кмета, е разкриването на IT специалности, IT технологии, включително, разбира се, и в аграрния сектор, защото има своето място. Но конкретно община Стара Загора или област Стара Загора имат нужда от технически специалности и в тази връзка казвам IT, технологии, специалности и така нататък. Има ли проблеми и дали ще има проблеми? Да, ръководството като цяло е положително настроено. Ние сме разговаряли с господин кмета, с вас сме разговаряли няколко пъти на тази тема. Тук виждам познати физиономии, с които сме разговаряли. Дали имаме база? Това е първият въпрос. Не мога да кажа категорично, че ние такава база имаме в момента. Да, имаме катедра общо инженерство, на която се различава от IT. Да, имаме факултет техника и технологии в Ямбол. Да, имаме катедра математика и информатика. И на тази база, макар и минимални, като база, като структура, ние можем да стъпим и да отговорим на потребностите на бизнеса в Старозагорска област, макар че сигурно ще има също виждане и в Ямбол, в факултета по техника и технология, но това вече остава наш въпрос, остава наш проблем. Втори основен въпрос е, имаме ли специалисти? Също както отговорих за базата, ще отговори за специалистите. Аз като казах база, като изброих няколко елемента, това означава, че ние имаме специалисти конкретно в тези насоки. Така че без да можем да разшириме гамата от специалисти, която е необходима, ние няма да можем да стъпим реално на пазара. Така че ако започнем ние да работиме, а вече имаме виждане, би казал да сме започнали работа, но не можем на масата да предоставим някаква по-конкретна информация. С областния управител също сме разговаряли на тази тема. Трябва да започнем от базата. Виртуалната лаборатория си е виртуална лаборатория, там е съвсем друго. Първо трябва да говорим за базата, второ трябва да говорим за преподавателите. Онзи ден разговарях с професор Костадинов, вашия съветник, който беше на нашите научни изяви и разговаряхме с него. Той също е готов да окаже помощ с наши колеги от БАН, които имат опит в тази насока и да започнем да работим съвместно. Разбира се, аз не мога да кажа за тази учебна година, това не може да стане, разбира се, нека бъдем реалисти, но говорим евентуално за следващата учебна година. И тук вече е ролята и мястото на Министерството на образованието и науката да ни подаде ръка, но вече конкретно да разговорим с конкретните специалисти, за да можем да създадем и да направим учебните програми, да направим учебните планове и да стартираме. Разбира се, първи курс, почти и втори курс няма да бъде толкова трудно. Трудно ще бъде, когато дойдат специалните
дисциплини, така че в този период ние пък ще имаме възможност с оказване на помощ, разбира се, не само методична, а и финансова, тъй като университета, бюджета, който имаме, да, покриваме тези 33 специалности, но една нова техническа специалност няма да ни бъде лесно от този бюджет. И като имам предвид и намаления прием, като имам предвид и намалената държавна поръчка, нали, за да не са за някакви други центрове, които да доведат до нереализиране на тази политика, за която говорим днес. Ами всъщност, аз това ще свърша. Да, имаме положителна визия. Благодаря ви. Кой друг би искал да вземе отношение? Заповядайте. Доцент Попов, председател на управителния съвет на клуба на работодателя в град Стара Загора и дългогодишен преподавател в Тракийски университет. Аз приветствам инициативата на община Стара Загора и на господин Живко Тодоров на практика да осигури този обществен дебат относно тезата за разкриване на специалности в сферата на информационните технологии и някои инженерно-технически специалности в структурата на Тракийски университет. Новата визия за всяко едно висше училище от тук нататък, съобразена с новата карта на висшето образование в България, е свързана преди всичко с съставянето на един устойчив механизъм за перманентно адаптиране на професионалните направления и специалности на всяко едно висше училище спрямо потребностите на пазара на труда в България и Европейският съюз. И всяко едно висше училище, което своевременно тръгне по този път, то ще стои добре, ще получава повече средства и на практика ще дава възможност на бизнеса да върви напред. В резултат на демографския срив, на икономическата криза и на миграционния процес, пред образованието и бизнеса в България възникаха много нови предизвикателства. Едно от тях спрямо бизнеса, това е недостига на високо квалифицирани кадри с висше образование, а по отношение на висшите училища, това е необходимостта от създаването на този устойчив механизъм за адаптиране. Обръщам внимание на тези два проблема, защото те са взаимно свързани, имат обща пресечна точка и при добро взаимодействие между бизнеса и образованието и науката, те могат да бъдат решени. В духа на предстоящата четвърта индустриална революция, където на практика бизнеса ще бъде този, който ще диктува на висшите училища, както и на средните професионални, какви кадри да подготвят, така и на науката, какви научни продукти и иновативни технологии да продуцират, така че те да не са самоцел, а да могат веднага да влизат в бизнеса и да носят принадена стойност. Аз мисля, че в нашия регион беше направено изключително много в това взаимодействие между бизнеса и образованието. Какво всъщност направи клуба на работодателя и търговско-промишлената палата в нашия регион? Първо, на този икономически регион ние направихме бизнес профил. На базата на бизнес профила направихме професионален профил и след като го анализирахме, един от изводите беше крещящата необходимост от кадри, в висши кадри в сферата на информационните технологии, както и някои инженерно-технически специалности. Така че бъдещето на Тракийския университет трябва да бъде насочено именно в това направление, в промяна на неговите професионални направления, за да може то да се адаптира успешно и да има устойчиво развитие.
И в тази връзка аз искам от страна на бизнеса в Стара Загора, тъй като останалите колеги в момента са възпрепятствани и ги няма, говоря за председателя на КРИБ и председателя на Търговско-промишлената палата, да подадем ръка на Тракийския университет и всичко каквото зависи от бизнеса, заедно с община Стара Загора, ние да направим така, че програмната акредитация по отношение на информация и информационни технологии да тръгне. Ние имаме достатъчно добри специалисти в момента в Тракийски университет, които могат да поемат организацията на тази програмна акредитация и да се надяваме, че за следващата година ние ще можем да стартираме първите специалности. Така че още веднъж благодаря на община Стара Загора и господин кмета за това, че даде възможност да се проведе този обществен дебат относно бъдещето на Тракийския университет и неговото устойчиво развитие. Благодаря ви. Други, които искат да вземат отношение? Заповядайте, не се притеснявайте да изкажете вашето мнение или да стане дискусия и предложение, ако имате. За това е форума, за да може да се чуят всички. Заповядайте. Добре, аз ще продължа дискусията. Разбрахме, че в Тракийския университет има 33 специалности. Аз не съм сигурен колко от тях са технически, но в този контекст и това, колко от тях са технически, с техническа насоченост. И в контекста на информационните технологии, тя научаването на програмни технологии и изобщо всичко свързано с IT изисква ужасно много практика. Аз знам, че има факултет, мисля, в Ямбол, но като цяло Ямбол е далеч от Стара Загора и ако искаме да свържем бизнеса с университета, може би трябва първо да започнем от дистанцията. И също така тези хора, които действително имат познания в високите информационни технологии и има какво да научат всъщност младите хора в този град, те нямат нужния ценз, с който да дадат акредитация на своите познания. Това е много важна стъпка, защото аз в последните 4 години се опитах да влезна в проблематиката на този казус. И общо взето винаги удряме на камък там, когато ни зададат въпроса какъв сертификат ни давате вие. Да, аз мога да ви науча на много неща, мога да ви науча на безброй много технологии, но реално не мога да удостоверя тези познания по никакъв начин. И това е практика не само при мен и в моята компания, това е масова практика във всички софтуерни компании, които вече предлагат собствени микропрограми, в които те си обучават хората, които наемат. И това е модел, който ние можем да принесем в университета, но процеса би следвало да тръгне не толкова от самия бизнес, а да видим всъщност къде са допирните ни точки с всяка една от организациите, които биха били съпричастни към този процес. За мен лично обсъждането на бюджети не е водеща тема, а остава темата къде искаме да стигнем, когато това всичко приключи. И може би там трябва да се фокусираме и да начертаем пътя ни до крайната цел. Ако може да. Благодаря ви. Друг, кой би искал да вземе отношение? Заповядайте. Здравейте, аз също бих искала да взема отношение. Мария Жекова се казвам. Управител съм на Атепласт. Исках да чуя и местните представители на образованието. За мен е връзката между образованието и бизнеса наистина е много важна и аз по-скоро я виждам практически насочена и затова реших да взема думата. Нали, само програми, ако правим е много добре, ако откриваме специалности, но ако не върнем учениците
от средното образование и от висшите заведения при бизнеса във фирмите, няма как да стане. Те се респектират, когато завършат и дойдат при нас на работа и видят работещи машини, шума, който е вътре, едно работещо предприятие е такова. Аз обичам този шум и за мен е страшно, когато не го чувам. А младите специалисти, като завършат и дойдат, са респектирани и след две седмици напускат и отидат сервитьори на морето. Особено сега през този период. Затова, нали, трябва да гледаме напред. Много добре започнахме с четвъртата техническа революция, но за да гледаме напред, трябва да ги вкараме, повтарям се, в предприятията. Трябва да видят как стават нещата и как се изкарват. Дори един финансов анализ да се направи на едно предприятие, трябват математици, които с логика да знаят откъде и как да измъкнат данните. Така че, наистина, аз приветствам това предложение. Ямбол не идва малко далече, да ви кажа. Ако може нещо да се направи и тук на територията на Стара Загора в Тракийския университет, съвсем скоро влязохме във връзка с техническия факултет, изпратихме им едно пособие, на което да направят чертежи. Сега дали студентите, дали преподавателите върнаха ни чертежи, отказаха заплащане, казаха, бе, пуснете някаква награда. Ще пуснем награда, но е трудно наистина. Аз отделих двама човека да закарат това пособие там, да му направят чертеж. Сега искаме да го произвеждаме, вероятно ще се обърна към госпожа Михайлова за производството на това пособие, но искам студентите да дойдат и да видят къде го използваме ние. Ние това пособие ще го продаваме с нашите продукти в Европа. Това е цялата хранителна промишленост, това са месопреработвателни предприятия, това са хлебопекарни, това, всичко, което произвежда храни. А студентите не знаят за какво направиха чертежите. Искам някак си там да почнем да се съдействаме, да дойдат, да видят за какво го правят, къде ще се продава, как се използва, колко пъти вдига производителността, нали, това пособие. Малко по-практически да бъдат запознати. И да върнем съзидателността в младежите. Може би, аз имам един внук, който е на 4 години. Повече от времето му минава да строи, да се играе с лего конструктори, обаче по-големия батко му даде една игра в телефона и той вече строи там. И това дават му точки, издигат го на по-високо ниво, но аз го гледам как строи там. Хвани един детайл, закара го на строежа, детайлът обаче не е подходящ и компютъра чат връща го обратно. Така, много бързо го строи. Нали, пробва втори, трети, докато когато действително го строи, няма компютър, някой да му каже върни го обратно. Може би към министър Вълчев се обръщам, трябва практическата стойност да не се пренебрегва. И да върнем съзидателността в децата, да създават, да са горди, когато създават. Аз също съм електроспециалист, също харесвам новите технологии, но трябва да търсим практичността. Благодаря ви. Благодаря ви. Друг, който иска да вземе отношение, заповядайте. Аз съм Анастасия Дикова, съм директор на информационно обслужване. Нашата фирма като дружество се занимава с IT-сектора относно продукти, които предлагаме на общините и на частния бизнес. Работим с всички 11 общини. Аз искам да подчертая, че освен това ние сме акредитирани от Министерството на образованието да обучаваме учителите в придобиване на кредити относно облачни технологии, онлайн тестиране, което според мен е полезно в самото образование. Такива обучения направим на Черпан, такива обучения правим в Павел Баня в момента. Благодаря на всички училища, които се отзовават и които ни съдействат да правят такива обучения. Освен това, ние сме акредитирани да правим и обучения на по професии приложен програмист. Но ще ви кажа какъв е проблема пред нас, когато почва при нас. Професията изисква година и половина. Трудно задържаме самите обучаващи да бъдат и да минат целия курс. Разбира се, това иска от нас доста усилия, но иска, може би, усилия от самите специалисти и от обществеността това да получи информация, за да може да набираме все повече и повече желаещи.
Искам да благодаря и на училищата, които пък ние приемаме на страж при нас, примерно економическия нашата економическа гимназия, а при нас тъжуват електронно търговия като специалистите и са доволни. Надявам се, виждайки това, с което ние се занимаваме електронни подписи, електронни печати, IT продукти, е полезно за тях и се надявам това сътрудничество да продължи и да се надявам този форум да има продължение. Господин Вашин, заповядайте, поискахте думата. Аз само искам да допълня на госпожата, която се изказа преди малко, че в стопански факултети в Дипко ние имаме катедра информатика и математика. Аз мисля, че го подчертах. Така че заповядайте, в тези две катедри ще ви покажем с кого разполагаме и дали можем да ви бъдем полезни. По отношение на критиката, аз така я разбрах, понеже съм много чувствителен за практическото обучение на студентите. Клуба на работодателя е тук, те могат да потвърдят това и други бизнесмени, разбира се. Последните няколко години аз съм приканвал бизнеса да дойде, и аз мисля, че го казах преди малко, сега ще бъда по-ясен и точен, да дойде бизнеса и да разгледаме учебните планове и програми. Така че, ако ние имаме пропуски в тази насока, по отношение на привички, по отношение на навици, на практически опит, ако ние не можем да помогнем, сами да си помогнем, ето бизнеса на среща, да дойде да проведе едно упражнение, две, три, няма никакъв проблем, законът не пречи за това, една, две лекции, но да бъде наясно, че когато този специалист отиде при него, поне първите няколко дена той няма да се чуди откъде да започне своята дейност. И смятам, че тук именно първо ние можем много да си бъдем полезни, защото ние освоихме, господин министър, и мисля, че сме на челните места към 1 700 000 по отношение на проекта за стажови практики. На едно от първите места сме по освояване и разбира всичко, проекта беше отчетен сполучливо, но нашите студенти на практика отидоха в бизнеса. Тези пари бяха похарчени за стипендии на студентите и за възнаграждение на участващите в обучението на практика в самите предприятия, самите заводи, самите ферми и така нататък. Така че този процес трябва да, в крайна сметка, да го започнем. Ние по някой път сме започнали някои неща, недовършени и от наша страна, разбира се, и от страна на бизнеса, но пак казвам, време е да си подадеме ръка по отношение най-вече на практическа подготовка на студентите, за да можем да отговорим на изискванията на бизнеса. Благодаря ви. Друг, който иска да вземе отношение? Заповядайте. Здравейте, Живко Павлов се казвам. От 12 години се занимавам с информационни технологии и наистина проблема с кадрите е доста голям при нас в тази сфера. Информационните технологии като понятие е доста обширно и засяга много неща. Са започнали от разработване на софтуер, програмиране, поддръжка, абсолютно всичко, което се сеща в областта на информационните технологии. Истината е, че учебните програми наистина трябва да се променят и когато създаваме някаква нова специалност, говоря конкретно за Тракийски университет, ние наистина трябва да създадем продукт с висока добавена стойност, за да може да привлечем конкретни специалисти в нашия университет. Разкриването на поредната техническа специалност тук няма да ни донесе нещо положително. Има Пловдив, Габрово, по 80 км от нас. Истината е, че когато един специалист излезе от университета, идвайки в реална бизнес среда, той наистина не е ориентиран и не знае какво да прави. Конкретно за това, че университет по някакъв начин в България са затворени и не са не толкова затворени, т.е. те не се адаптират към новото, към това, което се случва и към това, което се променя. В сферата на информационните технологии всичко е много динамично и това, което е актуално днес, утре вече е променено. Затова и самите университети и преподаватели трябва да се адаптират постоянно и да предлагат нови тенденции, нови технологии и така нататък. В София се създаде SoftUni и интересът там е доста голям, именно преди това, че дойдоха хора от реалната практика, от реалния бизнес да преподават на тези, които са заинтересовани. Ето там е истината. За мен в държавните учебни заведения
една година от обучението на студентите трябва да премине в реална бизнес среда или в университетска среда, но с предмети и заетост от реални бизнес процеси, за да може да постигнем някакво развитие в положителна насока и да привлечем кандидатите да дойдат в Стара Загора. Идеята за информационните технологии в аграрното инженерство е доста добра според мен и мисля, че трябва да се акцентираме там и да помислим по какъв начин можем да съчетаем двете неща и да привлечем кандидати тук. Лабораторното развитие на висшето образование е много важно. За мен студентите, когато се обучават, развивайки даден продукт, е най-доброто нещо, което може да се случи в образованието в България. Благодаря. Благодаря ви и аз. Други, които искат да вземат отношение? Да, заповядайте отново. Благодаря ви отново. Аз пак ще се опитам да насоча фокуса не толкова върху това да обсъждаме бюджета и съжалявам, ако думите ми са били приети като критика, не ме разбирате погрешно. Всички тук сме се събрали да помислим върху това как можем да си бъдем взаимополезни и да гледаме в една посока. Аз подкрепям мнението на колегата, който сподели за софтуни. Искам само с някои думи да ви разкажа какво се промени от нашата последна среща с господин Вълчев и външен господин Туров. Нашата организация така, пое инициативата и ние създадахме изцяло нова платформа, която основната цел има да събере онези хора, които искат да преподават, тези хора, които искат да се учат и тези хора, които търсят кадри да не, основно в контекста на дигиталните технологии. Принципът, на който го правим, е, че цялото образование, подобно и на платформата на Softuni, ние следим различните показатели на учащия се и това, което той показва като резултати. Ние ги показваме графично и много бързо можем да разберем, само гледайки графиките, този човек как се развива, какви технологии използва и до каква степен всъщност ги познава. Разбира се, обучението става и дистанционно. Имаме така доста интересна, интензивна програма. Между другото, тази вечер ще бъде представенето в София. Аз искам да обърна обаче повече внимание толкова на платформата, а защо ние го правим по този начин и не тръгнахме в посока да акредитираме нашата организация. Има много дълъг път да се извърви още, докато постигнем качествено образование в Стара Загора. Мое лично мнение и доста колеги, които се занимават в тази сфера, всъщност биха споделили, че всъщност висшето образование е важно не толкова заради самите познания, които ние ще придобием, колкото до това, че още родителите смятат, че висшето образование е важно. Ние смятаме, че това е повод една голяма част от младите хора всъщност да напускат града ни. И именно това е причината ние да търсим допирни точки с университета, защото смятаме, че ако можем да си бъдем взаимополезни, всъщност това от една страна първо ще задържи една група хора в града ни и второ, ние действително можем да предоставим нужните знания, така че те да се реализират на пазара на труда тук в Стара Загора, правейки нещо наистина ново и иновативно. Добре. Благодаря ви. Всъщност това беше и целта на срещата, това, което и господин Петков каза, а именно да запазваме младите хора и те да не бягат извън Стара Загора, да не им се налага да търсят реализацията си в София или в чужбина. Винаги всички говорят как да върнем младите хора в България, как да ги върнем в Стара Загора, как да ги оставим тук и те да не излизат. Един млад човек, който търси пътя си на развитие, на първо място си търси подходящо образование. Ако той не може да го намери в Стара Загора, той ще отиде да го потърси в София, Пловдив, в чужбина или някъде другаде по света. Затова сме се обърнали на първо място към образованието, защото това е една от перспективите, които даваме на тези млади хора, да получат подходящо образование. След което ние трябва да се погрижим за тяхната реализация.
за да може те да бъдат в града си, те трябва да имат добра работа. Добре платена, да може да си издържат семейството и съответно да си позволяват нормални неща. Така че тук вече идва и бизнеса, който искаме да привлечем към Стара Загора допълнително. Не, че нямаме добър бизнес. Имаме в момента в Стара Загора. Но ако искаме да се развиваме, трябва да създаваме все повече конкуренция, да водим чуждестранни инвеститори. Затова създадохме и тази индустриална зона, в която ще се създаде лабораторията, за която госпожа Грозева говореше, за да може там да привлечем повече фирми, те да се конкурират на пазара с останалите и при конкуренцията за кадрите неминуемо се повишават и заплатите. Това са нормалните процеси, пазарните процеси. Няма как държавата да каже, в този сектор заплатите ще бъдат вече над 2000 лева, примерно и над 1000 или колко. Това става на пазарен принцип. Затова нашата основна цел е всички да си партнираме заедно и да направим така, че да създадем тези специалности, които се търсят в момента от бизнеса. Когато дойдат при нас инвеститори, те ни питат, дайте да видим колко инженери имате, колко хора с технически специалности, колко с IT. Радостин Танев, депутата, мисля, че беше тук, го видях преди малко, беше организирал една среща с IT и фирми, които биха желали да дойдат в Стара Загора. И всички казаха, дайте да видим колко хора има, които работят в тази сфера. Тоест, ние ако нямаме кадрите, никой няма да дойде в Стара Загора да инвестира и да прави производство и така да залага на големи неща. Затова заедно трябва да се погрижим да отгледаме тези млади кадри, да докараме чуждестранните инвеститори и да свържим целият този процес. Това е нашата задача, затова ние ще продължим да правим всичко това, което сме тръгнали вече. Смятаме, че посоката е правилна и благодаря на Тракийския университет, че така приемат това вече за свой приоритет. Защото ако назад във времето не е имало такава необходимост, сега просто бизнеса го иска, реалността и чуждестранните инвеститори включително го търсят това. Затова са ни необходими и вашите усилия. Без тях няма да се случи нищо. Много хора казват, защо в Пловдив се случва това, което в момента има като инвестиции. Случва се първо, защото там безработицата в общините около Пловдив беше доста по-висока. И когато има висока безработица и свободна работна ръка, освен това Пловдив е 500 000 като град, фирмите отиват и казват, ето тук има ниша, в която ние можем да влезем да си намерим свободни работници. Ако дойдат в Стара Загора, ще трябва да се конкурират с вас, госпожо Жекова, или с вашите колеги, които вече са заели тези ниши. И безработицата в Стара Загора е 3,5%. Нормално е фирмите да се плашат от това. Затова ние трябва да направим така, че да създадем тези специалности, да привличаме млади хора и отвън, които са потенциални кадри за производството и за тези чуждестранни инвеститори и те да могат и да инвестират при нас с убеждението, че ще си намерят тук кадри, ще имат добри условия. Що се отнася до администрацията, ние имаме така вече създадена бърза писта на обработка на документи, няма задържане, няма нищо, което да им пречи като бюрокрация, така че пътя е отворен. Сега ще дам думата на министър Вълчев, който иска да каже накрая няколко думи. Ако някой от вас иска, разбира се, да каже нещо преди това, сега е момента да го направи. Но да, заповядайте. Добър ден, Таня, се казвам. Да съм главен секретар на Тракийския университет. Аз съм много сериозен поддръжник на такава идея. И не откровен, отдавна. Университета наистина е много навъзсен.
но ми се струва, че има нещо, което би ни ориентирало много по-добре и било много по-полезно както за бизнеса, така и за нас. И то е следното. Като че ли липсва маркетинговия подход тук? От колко специалисти се нуждае нашия регион, ако регионално ще разгледаме значението на такива специалности? От какви точно специалисти в IT сектора? Това е много широко понятие. Хора, които да създават софтуерни продукти, това е едното направление. Колко такива? Или от хора, които ще са, да кажем, аграрни специалисти, ветеринарни специалисти, но те ще прилагат IT технологията на правителство ниво в техните професии и в образованието на такъв род предприятия. Това е различна стратегия за образователно развитие на университета. Нали? Може би и двете, но с какъв капацитет? Ние имаме един опит. От преди, може би 5 или 6 години, разговаряхме с обществеността на Казанлъс. И имаха нужда от специалисти по здравника, инженери. Когато направихме обаче проучване, колко такива, нали, големи предприятия, се оказа, че имат нужда от десетина души. Не може да стъпи университетска специалност на това. В IT сектора едва ли са толкова малко и толкова ограничени. Но трябва да се говори на конкретно ниво. Какъв точно тип IT специалисти, за какво говори? Защото наборът от такива специалности е голям. За да кредитираме през Министерството и през Националната агенция, ние трябва да имаме профила. Така че на едно такова нещо. Ето, вие имате платформа. Събрали сте интереси. Колко са хората, по какво направление? Това ще ни ориентира и ще ни бъде много полезно. Ще дам думата на министър Вълчев, но само ще ви кажа, че в момента масово студенти, които завършват Тракийския университет, отиват и кандидатстват в Мини Марица Изток или в ТЕЦ 2 с специалности, които нямат нищо общо и ходят там да карат курсове за преквалификация, за да може да отговорят на определени изисквания. Ето, това искам да ви кажа, че вие също трябва да участвате в този процес. На база на бизнеса и на реализацията, която имат хората и това, към което се стремят, ние на това трябва да стъпим. Ако трябва да се направят срещи с фирмите, нека да се поканят отделно в Тракийския университет и да се види те какви усилия се налага да полагат, защото аз съм сигурен, че, например, госпожа Жекова, като пристигнат при нея, включително завършили вишисти, тя се налага да ги обучава и да минават преквалификация. Ето там е проблема да направим така, че да се свърже Тракийския университет с бизнеса, с това, което има като реализация в момента в региона. Господин Вълчев. Значи на последния въпрос няма опасност да бъркам. Ако имаме повече IT специалисти, какво ще се случи? Най-лошия случай ще се преквалифицират, в добрия случай ще се реализират, че дойдат инвеститори повече заради тях, ще се развият повече бизнес. Има някои неща, които можем да сбъркаме и други, които не можем да сбъркаме. Още повече на фона на очакваните промени. А пък ние трябва да мислим с хоризонти над 10-15 години. Всички специалности ще изискват малко или много задълбочени IT умения. Така че няма опасност да сбъркаме от тази гледна точка да произведем малко повече. Ние не може точните специалисти да произведем, защото светът е динамичен, скоростта, обема и разнообразието на промените се увеличава. Това, около което имаме сигурност, е това, че дигиталните умения на създатели, не на ползватели, ще бъдат още по-необходими. Това дали ще бъдем развита или развиваща се страна след 20-25 години, зависи от това дали не ще подготвим достатъчно IT специалисти. Как ще минем през периода на мащабни дигитални трансформации, който предстои. Говорейки, връщайки се Стара Загора, има ли Стара Загора потенциал за интелигентна специализация в областта на информационните технологии? И въобще в какви сектори има потенциал за интелигентна специализация Стара Загора. България има ли потенциал за интелигентна специализация в областта на информационните технологии? Има. Най-голяма степен в това имаме. Да не говорим, че още днес, ние ако видим доходите по професии, ако видим външната миграция по професии, ние имаме отрицателна външна миграция в IT сектора. Това е единствения сектор, който повече хора се връщат, отколкото напуска. Тоест, той успява да задържи хора в страната.
Сега имахме дискусии, хуманитарите казват, що само за IT говорите, хуманитарните специалности са важни. Всички са важни. Хуманитарните специалности са важни да съхраним, утвърдим националната идентичност, да запазим наследство и така нататък, но просто трябва да настроим системата към този преход и към потребностите, които имаме като общество. Ние сме задължени като институции да отговаряме за колективния интерес. Тракийския университет, на него се крепи развитието на региона. Няма съмнение, че Стара Загора е един от 6-те града, които има най-голям потенциал за интелигентна специализация в областта на информационните технологии. Останалите 5 имат висши училища, които предлагат обучение в професионално направление компютърни науки или компютърни системи. Тоест, няма на кого друг да разчитат. Другия вариант е да отиват да викат Русенския университет кмета да прави филиал в Стара Загора, за да обучава в информационни технологии, но сигурно няма да ви стане приятно. Законодателя е поверил цялата отговорност на вас. Държавното висше училище, кой му е собственика? Собственика му е обществото. Ако видите закона за висшето образование, министъра няма право да представлява обществото. Единственият едноличният представител на обществото, на собственика на държавното висше училище, избраното академично ръководство. Цялата отговорност се крепи на техната инициативност, на техния разум. Така че ви трябва да отговорите на тази повеля на тази необходимост на общественото развитие на региона, като по най-бързия начин вземете решение в академичните органи на управление да предложите решение, и то общо решение. Дали ще започнете с институт? Вие имате катедра, както казахте, информатика и математика. Стъпвате на нея, привличате още няколко външни специалисти. Професор Костадинов ли ще ви помогне? Всички тук в залата ли ще ви помогнат? Намирате още 5 човека, след тези 5, още 5 и така ще се случат нещата. Ама трябва днес да се почне. Имате ли капацитет? Днес нямате достатъчно капацитет, ама трябва днес да засадим дървото. Ако искате региона да има интелигентна специализация в областта на информационните технологии. Иначе се я караме без времето. Докарваме си комунизма до пенсия и виждаме как Пловдив върви по-напред или някой друг град. Трябва да подготвим хора, не само трябва да подготвим хора, ами ако искате да дойдат инвеститорите, питате, участва ли висшето училище. Няма как да дойдат сериозни бизнеси без участието на висшето училище. Ние каквото можем ще помагаме. Следващата оперативна програма на госпожа Грозева на въпроса, следващата оперативна програма ще я настроим към тези потребности. То въобще всички средства, които даваме, трябва да бъдат настроени много по-голяма степен към за образование, да бъдат насочени много по-голяма степен към промяна в методите на обучение. Защото ако погледнете последните години, какво давахме за образование, ние давахме за прозорци, за саниране, за покриви, за отоплителни инсталации, но това беше необходимо, защото имахме проблеми с енергийната ефективност, духащите прозорци, амортизираните покриви и отоплителни инсталации. Следващия програмен период ще насочим средствата за образование в много по-голяма степен към промяна в методите на обучение. Иновации, обърнати класни стаи, учебни програми, информационни технологии, виртуални реалности, учени чрез облаци, платформи, образи, облаци, всичко това, което... Да. Всички сме в облака, да. Така че сме длъжни да се подготвим за този преход. Впрочем, сещам се, че имаме национални програми в областта на науката и там водим един тежък разговор. Бан казва, дайте ни заплати, ама безусловни. Т.е. или заплати да ни правят нищо, или заплати да допринасят за световната наука. То не е лошо да допринасят за световната наука. Ние им казваме, искаме да ви дадем пари, но да допринесете нещо за българското общество, и направихме национални научни програми. Имаме такава програма в областта на информационните и комуникационни технологии. Ми подсеща, че трябва да може би да включим това в нея, това за виртуалната реалност. Можем да го включим. Искаме да увеличаваме средствата за наука. Проблема не е, че няма... че трябва да ги насочим така, че да е оправдана обществената възвръщаемост. Защото за образование нямаме проблем, че имаме достатъчна възвръщаемост на вложените средства, но за наука имаме понякога колебания. Благодаря. И аз ви благодаря. Заповядайте, да. Само едно уточнение, защото май се задумал правилно, така ли съм се задумал правилно. Ние в университета не мислим дали
Не, и че е перспективно, да. Въпросът е при тръгването. С коя точно специалност му е нужно на бизнеса да тръгне? Дали, с коя, а не дали. Той въобще не го тръгнете. Информатика и компютърни науки или компютърни системи. Те се повече стават интердисциплинарни нещата. Може и с институт да тръгнете. Институт знае, че най-лесно се създава. Междувременно се, на базата на този институт да започнете да подготвяте професионално направление. Едно от двете. Може и двете професионални направления, ама едно, и две, едно от двете. Защото ако искате тук да има IT лаборатории, стартиращи фирми и така нататък, трябва да има включен в цялата тази инфраструктура и университет. Не може. Вие сте, на вас лежи отговорността за това. Няма друг университет тук. Благодаря ви. Ако няма други, нека да благодарим на министъра. Ние ще продължим темата, защото е много важна и ще направим подобна среща в съвсем кратък период. Наистина благодаря на всички участници, защото темата е много важна и това, което министъра каза, смятам, че е ключово ние сами да си подредим нещата така, че да дадем перспектива пред региона. Благодаря.